И с спринт тя прави успешен финал. Това е спорт, който е много хубав, защото се забавлява и кучето и човека. Не е нещо, което вкарва подчинение на кучето, а за него удоволствие, тъй като те обичат много да преодоляват тия препятствия. Другото, което е аджилитито, е спорт, който позволява да се състезават кучета без родословие, докато и по-спортната дресура задължително кучето трябва да е с педигри. Развит ли е този спорт спрямо другите страни в България специално? Сега бих казала, че започва да прохожда, но така като гледам има все повече желаящи. Дано и все повече хора разберат, че това е чудесен начин да измориш кучето си и то да му е приятно. И също така смея да твърда, че и по-спорта е начинаещ, и аджилитито, но все повече хора и в двете дисциплини ставаме в България. Изпити навънка се покриват в България, веднъж 2 пъти годишно максимум да има такива изпити и състезанието. Днес е рождения ден на клуба по аджилити и всъщност това е 3-то състезание, което е чудесно. Все повече да има. Ако искат да тренират сериозно, наистина клуба по аджилити е мястото, където могат да тренират. За да стигнат до международни състезания, има ли такива изгледи в близко време? Или? За това е важно да членуваш в клуб, който членува към Българска федерация кинология и вече от клуба излизаш навън и се състезаваш от името на България. Печели ли сте състезания? Не, аджилити не, и покриваме изпити. И състезания се явяваме също, да. Но за аджилитито за първи път, не сега, общо взето. Една грешка и дисквалификация. Дай им към финала, поне да видим времето как е.